са първите лайфхакове тук в канала Стоян Саков, така че като са първи, трябва да го отпразнувате, като се абонирате за канала, да оставите лайк и да напишете коментар. Сега, първият лайфхак гласи, че ако си вземете Kinder Pinguin и го чупите и го навиете и го чупите по средата и остане само средичка, дамек средичка, и като го навиете, можете да си направите сладолед в руло. Можете да си направите сладолед, руло и с вкус на Kinder Pinguin. Аре да го тестваме дали е вярно. Така, чакайте да подпия камерата. Ето го. Добре. Аре бе! Видяхте ли как пръгна към камерата? Просто фари ми така в камерата. Ето ни го Kinder Pinguito. Чупваме го по този начин. Чакайте, че на мен ми остана малко ето такова. Перфектно за правене. Трябва да го направите малко по-надолу, ще отстава това. Ох, спри да ме сърбинщината са, бе. Готово. Сега навиваме да видим дали хака е верен. Или по-скоро някой измисли това. Сега снимам с набава телефона ми. Набава телефона. Това май ще се получи. Или ще се скъса и ще стане всичко това. Хора, вярно е. Ето, получи ни са руло сладолед от... Ето, хапнете си. Ето, хапнете си. Хубавичко ли е? Я и аз да го пробвам. Просто 10 от 10. Ние така и сандвичи направи. И можете да вземете други, когато имате гости, да ги изненадате с нещо хубаво и да ги изненадате с сладолед. Аз и сега се връщаме и ще ви кажа след това какъв е другия хак. Здравейте, другия хак гласи, че
Другия хак гласи, че можете да направите сандвич от... Другият хак гласи, че можете да си направите сандвич от начос. Аз обичам лято, мамо, аз да направя. Айде, вземаме камерата и потегляме. Вижте, цялата коса ми е храст. Да се вижда ли някой с доста дълга коса? Сигурно ще спечеля рекорд за дете с най-дълга коса в цяла България. И ще ме пише на първата страница на Гинес. Вижте, това буквално е храст. Ето това е храст. Вземем начос, мексиканска храна и ще ви покажа другият хак. Като излезнеш, тогава ще идем да видим какъв ще запали. Let's go start challenge. This is my friend. Това значи, вие сте най-добрите ми приятели, или по-скоро това е моят приятел или това моят приятел. Hello, this is my new friend. Това значи, вие сте новите ми приятели. Така че, айде да не губим време, айде да не стига с приказки, да не губим времена, защото докато свърши видеото ще страни 23 век. Ще мина 2 века и това човек. Докато ние са. И ще мина 3 века и ще мина 2 века и до тогава ще свърши видеото. До 3 века сигурно ще съм доста стар. Добре, отворихме го начоса. Аз обичам люта храна. Напишете долу в коментарите каква храна обичате. Люта, студена или каква храна обичате. Кисела. Аз доста обичам кисели краставички. Сладка храна. Или люта, каквато сега аз ще ям. Начосът е мексиканска храна. Никога не съм ял начос. Още когато го помирисах и вече тук ми стана лют. Аз го пробвам за първи път и ме страх да го опитам. Чакайте да вземе Айде да вземе и шошчето. Бе, човек! Ето го сошчето. Какво е това сошче? Откъде я знам? Това май е доматен сос. Или лютеничка. Чакайте да го полуша. Помириш. Искам това нещо да го помиришете. Помиришете го. Колко е гнусно. Даже как се стича това. Само не искам да ви казвам какво е. Това прилива, бе! На третата част на хаковете, където правим лайф хакове, ще направя един giveaway, които могат от вас да спечелят iPhone 15 Pro Max, iPhone Nintendo Switch или PlayStation 5 с футболна игра, или пък
Или пък можете да си спечелите iPhone 15. Можете също да си спечелите iPhone 16 Pro Max, като излезете. Още като се доближа до него и ме се повръща. Не се шегувам. Защо трябваше този хак да го поправя? Не знам как ще стане тая работа. Вижте какво направих. Излях го и сега трябва да го направим като бургер. И това ще бъде хак. Ама това вижте как се стича, бе, хора. Сега това нещо трябва да го пробвам. Мен ме е страх. Хапвам на 1, 2, 3. Няма го пробвам. Не знам защо го направих тази мишльотина. Искам да пробвате някои хакове от тези в това видео. Това ще се стикне, бе, хора. Само тук ще гризна. Тук ще гризна. Ето тук. Нула от 0, прелакса и без това е доста люто. Бе, това колко е люто. Сега ще продължим с видеото. Хора, това е още по-люто. И в момента в езика пожар. Сега знам кой пожарникар да го изгаси. А това е именно хак. Хак. Този пожарникар ще изгаси моя език. Мале хора, езикът ми е син. Още ми е люто. Я видим дали до 20 секунди ще издържа. Без да направя реакция, до 20 секунди, ако не направя реакция, ще има изненада за мене. Също и за вас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Да, успях. Сега ще се върнем с видео. Хора, направихме някои хакчета, обаче искам да кажа новината, че спираме с хаковете. Знам, че ще има награда, естествено, и тогава ще ви покажа, че мога 5 крачета. Не се шегувам.
Защото още от малки махита бръмчим, от качалки мъжите закачим. Ако се жаки няма да съжалим, куки пускат талки, ма много фърчим. Ако сте жалки няма да възсъжим, куки пускат талки, ма много фърчим. Искам всеки месец да правя поне по 20 снимки. Искам да излизам хубав на всички снимки. Знаеш ли защо? Мазна, викаш ми на ястен човек. Какво съм ял, какво съм пил, брат, не е твоя работа. С кой съм бил, пак не е твоя работа. Не дай да пипаш, дето не ти е работа. Да не вземе да фадниш оная работа. Аз бях готов, ти беше готова. Маската слагам, съжалявам, но съжалявам. Сега си лола, крава еспаньола, падна костол, като те видях гола. Ще измисля песен. Утре ще измисля песен, която вие ще чуете в моя YouTube канал. Казва се Лола, крава еспаньола, загубих на броста. Казва се песента Лола, крава еспаньола, паднах с това, като се загубих на Brawl Stars. Така ще се казва другата песен. Така ще се казва песента утре. И тя ще бъде първата ми песен в канала. Чакайте да видя още колко минути снимам. 4 минутки и приключва видеото. Така, подпираме камерата за трикшотове. Добре. Ей, тук ще правя. Има ли пари мен? Опитвам се да правя и така. Опитвам се топката да е така, да направя така. И топката и така да ударя така. Да ударя така топката. Тя да дойде така и да правя крачета. Това го тренирам и не се получава. Ей, сега се връщам. Поставям топката. Чакайте. Абе, топчо, не ми бяги. Снимаме 3 минутки и приключва видеото. Правя така. И нади. И така. Чакай, бе, брат. Всичко се обърка. Снимам още 2 минути. Правя. Накланям се така. Не ми е удобно. Правя така. Накланям се, гледам напред. И трябва топката да ми отскочи. Добре, чакайте да си наместя топката. Добре, правим го. Така. Направя. 1, 2. Получи се! Един път направих същото и ми дойде така. И тъкмо, днеска съм на тренировки по футбол. Защото снимам още 1 минута. Снимам още 1 минута, хора. Чакай. Снимам след 1 минута, след 3, 2, 1 сни. Видеото ще продължи след 1 минута. С пушени топки мога 5 крачета, но с такива яки топки мога 2. Майко, ся баба, ако разбере, бутнах начуса. Ся баба, ако разбере, че това се изсипало, направо ще ме премери. Ще се видим като завърша. Здравейте, хора, снимам още 10 минути. И това видео ще приключи след
Добре. Ако сте се прицакали да направите и така, значи губите и аз печеля. Айде, приключваме. Чао от мен и гледайте миналото видео, където играя на Майнкрафт. Чао от мен. Чао!